Ето, драги зрители, това е нашето НЛО. Пак сме тук на това прекрасно местенце. Ще си направим едно хубаво маршрутче, както винаги. Съботен ден, не е много слънчево, даже е облачно днеска, но нас нищо не спира. Да се бъдем пак на линия, нали? Така е. А така, приятно гледане и ако искате, харесайте нашия клип. Здрасти! Ден! Да. Мая време не съм го виждал. Бъдето го знам. Все това дори не издържат да ме видят. Не се издържат да ме видят. Ти са сладки. Сега ще да заснема всички, бе, спокойно, бе. Ето, ето. Идваме. Ей, колко хубав. И то си той като хубав. Ей, сладур. Сладур хубав. Следори хубаво. Следори. Хубаво да слушай. Айде, чао. Да, то с хубавия.
Да, бе, хубав си бе. Хубав си бе, маймунчо. По-топло, вече всичко ще стана в по-зеленечко така. Няма да има вече такова време гадно. Тогава ли? Еми, то тогава вече ще гони 20 градуса, 22-3. Някъде там ще бъде. То сега тази седмица, дето идва Персик, ще бъде между 13 и 15, бе. Лека-полека почва с топля. Да, ще гледам, аз съм го следа. Е, баш пет, едва ли ще стане? Шест, шест и половина, там някъде. Ни, дали по-късно ще плащаме? А, чакай се. Ти за... Чакай бе, ти за... За трябва ли говориш, бе? Аз си мисля, че ми говориш за новата загора. Е, за трябва, да, трябва да се стане по-рано. Е, дай ще минем и пъта с пътечка надолу. Малко ще променим маршрута. Внимавай, че тук има храсла в тръни.
Слънцето започва да се показва лека по лека така, ама не е достатъчно. Така, и свина сам. Готино тук. Нова тръбичка, прасна на вече. Кой е готино тук по тая хубава пътечка.
Та красота! Нашето любимо местенце в зоната на НЛО. Айде, вече се прибираме в нашия роден град Сливен. Това беше за днес от нас, драги зрители. Следващия път ще видим на къде ще поемем пак по пътеките. И очаквайте клип от някакво пак подобно място като това. Приятен ден, бъдете здрави и всичко най-най!